София – център, тясна улица, паркирани коли, сгради една до друга, тесен двор. Няма къде да влезе тежка техника, а ремонтът трябва да върви. Плочки, лепила, инструменти, строителни материали – всичко трябва да стигне горе, а буклука долу. И точно тук идва въпросът. Как качвате материалите, когато няма място? Не винаги може с кран, не винаги има асансьор, не винаги има удобен достъп. Градските ремонти искат друго решение. Компактно, бързо, практично. Наклонения подемник от платформи БГ е точно за такива обекти. Когато е тясно, когато достъпът е труден, когато материалите трябва да стигнат горе, а буклука долу, без да блокирате целия обект. Монтира се бързо, работи на 220 волта, спестява носене, хора и време. Центърът на София не прощава хаоса. Когато няма място, трябва правилната техника. Наклонени подемници от платформи БГ. За градски ремонти, за тесни обекти, за работа без излишно мъкнене. Платформи БГ, за да ви е лесно.